На мен ми се иска, като човек, който боледува, аз съм социалист по убеждение, не поради това, че някой е председател на тази партия или друг. Това е моята вяра, имам своите убеждения, имам право на това, както всеки човек има право на своята вяра. Иска ми се тази партия да дойде по-бързо в кондиция. Това са болезнени въпроси. Нямам представа. Има ли отговор приватизационния период от последните 10-15-20 години? Няма отговор. Замотава се, замита се, както казва един от анализаторите, също и политици, под килима. Започва да мирише на буклук, неприятна миризма. Това ли целим? Не знам. На мен ми се иска да не се смесват нещата между социализъм и капитализъм. Тук някак си така върват нещата в нашата партия. Иска ми се автентичната идея да се установи. Тоест, онова, което очакват от нас, да го получи обществото. Доверие, вяра, истината. Доколкото това е възможно. Янаки Стоилов каза тук, в БСП има едно необявено дясно крило. Да. Това, което харесва фашизоидите в Украина, това аз допълвам, нали, настроенията, които са тези, които харесват НАТО, тези, които... Разбирате ли? Ами, добре, харесваме НАТО. Добре. Можеш ли България да не влезе в НАТО? И сигурно можеш. Не можеш. Изключно. Това го налагаха новият ред. И ние го разбрахме. И БСП и може ли един министър на отбраната да се държи като противник на НАТО? Па било той от БСП. Защо да е противник? Защото така искат във вашата партия, разбирате ли? Защото да, Ангел Найденов може е ястреб. Да, пожелателно да бъдем противници на НАТО. Не можем да бъдем. Ние сме в една рамка поставени. Европейски съюз, НАТО, военно-политически съюз. И не можем да предприемаме други стъпки.